Класическите коктейли са тези, за които всички знаем и оставят ясна следа в съзнанието ни. Bloody Mary е идеален пример за това. За хубаво Bloody Mary трябва да започнем с кашица на водка. 60 мл са напълно достатъчни. Когато избираме доматен сок, е желателно да бъде по-гъст, за да се запази плътния вкус, който е така характерен за Bloody Mary и след охлаждането му. Добавяме сос Worcester и табаско според вкуса. Прясно изцеден фреш от половин лимон. Подправяме със сол и черен пипер. След което охлаждаме коктейла. Поставяме стрък селъри в бутилката. Това, освен един красив завършек за вашия коктейл, е и доза свеж аромат след отварянето му. На здраве!